Бях поканена на предколеден коктейл в обновения магазин на Лили Дрогерия в Сердика център по покана на L'Oréal. Темата на събитието беше Where Beauty Meets You с едни от най-популярните брандове, които всички познаваме, като L'Oréal, Maybelline и Garnier. Разбира се, имаше място за снимки, welcome drink, кетеринг и играхме ето тази игра, в която трябваше да открием всички двойки еднакви продукти. Беше много готино, аз имах късмет и открих 2 от двойките още в самото начало. Накрая на играта си изпечелихме по една торбичка пълна с продукти, които ще ви покажа в края на видеото. Видяхме се с момичетата, поговорихме си и разгледахме обновения магазин на Лили, където ще откриете както така познатите си любими продукти на брандовете, така и новите им попълнения. Пренасяме се вкъщи, където ще ви покажа какво има и в подаръчната турбичка. Това е кремът за много суха кожа на Микса, любимата ми мицеларна вода на Garnier, както и гликолик глос от L'Oréal, който нямам търпение да пробвам. Имаме дневен крем за лице на L'Oréal и 2 грим продукта, Maybelline Lifter Glaze цвят 05 и панорама спиралата отново на L'Oréal. Благодаря на целият им екип за поканата и за страхотното преживяване.